Скъпи приятели, измина една година от неочакваната кончина на най-големия световен мислител в икономическата сфера. От началото на новия 21 век, това е Олег Григорьев, руски икономист, който основа ново течение в икономическата наука, неокономика, съответно през 2014 година издаде един свой фундаментален труд, който след 2 години, т.е. през 2016 година, аз преведох на български и финансирах неговото издаване, за да може и българската публика, българската общественост да бъде запозната с това изследване. Тогава направих и някои допълнения, някои редакции. Сега, за да не се загуби, да не бъде забравено делото на Олег Григорьев, така както се забравят постиженията и творческото наследство на гениалния академик Евгений Матеев, чието разработки всъщност Григорьев в голяма степен преповтаря, преоткрива, без да го знае, разбира се. Та, за да не се забрави делото на този голям икономист на нашето съвремие, един мой много близък приятел, реших да направя аудиозапис на неговата книга на български. Надявам се тя да бъде полезна за всеки от вас. Книгата се казва „Епоха на растежа. Лекции по неокономика. Разцвет и опадък на световната икономическа система“. Предисловие към българското издание. За издаването на моята книга „Епоха на растежа. Лекции по неокономика“ на български език, аз съм изцяло и напълно задължен на колегите си, българските икономисти Боян Доранкев и Митко Хитов. С Митко се запознахме отдавна. Нас двамата ни интересуваше един и същ проблем. Аз се опитвах да разбера как се получи така, че в резултат от прехода към пазара, Русия, вместо да увеличи своя икономически потенциал и благосъстоянието на гражданите, както се очакваше, попадна в тежка криза, продължила много години. В същото време Митко искаше да намери обяснение за разрушаването на създадения с толкова труд промишлен и аграрен потенциал народната си България. Колкото и да са различни нашите страни, бе ясно, че става дума за един и същи проблем. Освен това, нас двамата ни интересуваха причините за кризата от 2007-2009 година и прогнозите за бъдещето на световната икономика. Той бе заинтересован от изказаната от мен идея за решаващата роля на разделението на труда в икономическото развитие и за необходимостта от отчитане и анализ на условията, които определят степента на разделение на труда в различните страни. Тогава това бе просто идея. Нейната плодотворност бе очевидна, но оттам насетне не бе много ясно какво да се прави. Бе необходимо да се върви в някаква посока, или към поправки в стандартния учебник по икономика, или към разработка на съвършенно нова структура на икономическата теория. По онова време с колегите често обсъждахме този въпрос, много спорехме. В тези обсъждания вземаше участие и Митко по време на своите многобройни посещения в Русия.
Неговият ентусиазъм, неговата настойчивост в търсене на отговорите на измъчващите всички ни въпроси бяха едни от важните стимули, накарали ме да се заема с трудната работа по преразглеждане на целия масив от икономическо знание. Благодарен съм на Митко Хитов, както за това, че тази книга бе написана, така и за това, че сега с нея могат да се запознаят българските читатели. На мен винаги ми е било известно, а и Митко постоянно напомнеше, че не е сам в своите търсения, че неговото безпокойство за положението в България споделят много икономисти и не само. Благодарен съм на професор Боян Доранкев и на много други, за съжаление неизвестни за мен хора, които направиха възможна появата на моята книга в България. И от своя страна се надявам, че трудът ми ще се окаже полезен за тях и за тяхната страна. За какво е тази книга? Естествено, невъзможно е да се отговори кратко на този въпрос. Ако бе възможно, не би си струвало тя да бъде писана. По-добре да кажем така. Към кой от поставените в книгата проблеми бих искал да насоча вниманието на българския читател? Проблемът за икономическия растеж, за икономическото развитие, съвсем не е толкова елементарен, както се смята и както се пише в стандартните учебници по икономика. И това не е проблем на самите страни, намиращи се на по-ниско равнище на развитие, както се опитват да ни внушат многобройните книги и статии на западни икономисти. Въпросът е в механизмите на глобалната икономическа система. Може да я наричаме капитализъм. Впрочем, този, който прочете книгата, ще разбере колко нееднозначно е това понятие. На някои, но не много страни, им е провървяло да се развият, и аз показвам какво съчетание от исторически условия стои в основата на този късмет. Други, и тези страни по света са огромното мнозинство, са обречени винаги да бъдат догонващи. При тях има два основни модела на развитие – монокултурен и инвестиционен. Съществува и монокултурен рентен модел, но той не касае България, а Русия. При това за последната думата рентен скоро ще стане анахронизъм. Но тези модели само се наричат модели за развитие. Да, те могат да осигурят икономически растеж за една или друга страна. Но този растеж продължава до тогава, докато стойността на работната сила, стойността на труда остават ниски. Този растеж може да бъде продължителен, като растежа на Китай с неговите огромни запаси от евтин труд, които впрочем днес се изчерпват. Но най-често растежът е краткотраен и обикновенно завършва с остра криза. Такива са многобройните кризи на развиващите се икономики в последните десетилетия. Такава е и дълговата криза на европейската периферия, която наблюдаваме в последните години. Временно бяха приглушени проявите на тази криза, но нейните причини не са изчезнали. Причините се заключават в това, че страните, развиващи се по монокултурен инвестиционен модел, не могат да преминат към развитие на базата на своя собствен пазар, което е и признак за развита страна. Вътрешният пазар винаги остава слаб, тъй като трудът на гражданите на страната се оценява евтино. Веднага след като оценката на труда започне да расте, капиталът се прехвърля в страни с по-ниска стойност на работната сила. Такъв е вечният двигател на съвременната икономическа система. Тя привлича държавите с възможността за развитие, а след това ги оставя на произвола на съдбата, без да забравя, чрез устата на своите икономически гурута, да обвини правителствата и народите на тези държави за настигналите ги беди. Струва ми се, че е необходимо да се говори открито по въпроса.
Има ли смисъл от така нареченото икономическо развитие, ако в основата му лежи бедността на мнозинството от населението? Има ли смисъл от усилия, които не водят до изпълнение на заявените цели, чийто закономерен резултат са кризите и връщането към изходни позиции при благоприятно развитие на събитията? Не е ли време страните, намиращи се на относително ниско равнище на развитие, да започнат да обсъждат въпроса за прехода към друг социално-икономически модел на световно устройство? Разбирам, че тук има множество препятствия. Сегашният модел е устроен така, че развиващите се страни са принудени да се конкурират една с друга. Успехът на някой от тях е несполука за друга. Кризата в дадена развиваща се страна е шанс за други да заемат нейното място. Дефлационната депресия, обхванала световната икономика в последните години, ще способства за ужесточаване на конкуренцията между развиващите се страни, за това поне за кратък период да получат малко късче от призрачния икономически растеж. Но същата тази депресия, както ми се струва, може да накара слабо развитите държави да започнат обсъждане на проблемите на глобалната икономическа система, така както тя се е установила, и да търсят нови механизми за развитие. С надеждата, че рано или късно това ще се случи, аз написах тази книга. Заключение. Навярно, у мнозина читатели възниква въпрос от следния характер. Добре, да допуснем, че сме се съгласили, че пред нас стои нова икономическа теория. Тогава какво следва от нея? Като цяло, проблемите на световната икономика са добре известни и не е важно какви са техните причини. Ние искахме да чуем от автора какво да правим с всичко това. Новата теория помага ли да се отговори на този въпрос и как именно? Това е напълно естествена и предсказуема реакция. Общият навик да си задава този въпрос е, според мен, един от основните проблеми, лежащи в основата на съвременната икономическа, а и в цялост на обществената криза. За себе си аз отдавна разбрах безсмислеността и дори това да изглежда парадоксално, непродуктивността на този въпрос и на стремеж да се отговори на него на всяка цена. За мен много по-важно е да се намери отговор на друг въпрос. Кой и защо въобще ще прави каквото и да било? Въпросът кой първичен задава изходните рамки, а какво е просто следствие от получения отговор? Като икономист на мен ми бе ясно какво трябва да се прави. Трябваше да се разбере природата на икономическия растеж, който наблюдавахме в продължение на последните 200 и няколко години, да се изясни защо той стана възможен, да се уточни дали растежът е иманентно свойство на икономическата система, да се оцени днешното състояние на световната икономика и да се определи може ли да се възобнови процесът на икономическо развитие в рамките на сложилите се механизми. Резултатите от тази работа са представени в настоящата книга. Според мнозина, те не са много утешителни. Прието е да се смята, че всякаква икономика е обречена на растеж. В крайен случай, такава икономика, която е прието да се нарича съвременна в кавички. В несъвременните икономики са съществували някакви препятствия за растежа. В съвременните общества те са отстранени и нищо не пречи на икономиката да проявява присъщото на нейната природа свойство да се развива. Като цяло всичко е в рамките на теорията за модернизацията, чиито различни вариации дават разнообразните отговори на въпроса в кавички какво да се прави. Дори препоръките на теорията за модернизацията не винаги намират своя адресат в реалния свят, но те помагат за неговото създаване. Някакъв политически деятел напълно може да възприеме предлаганата му концепция и да се опита да събере около нея коалиция от заинтересовани лица. Негово преимущество ще бъде непоколебимата му увереност, често и на верен път.
Икономиката не може да не расте. Гаранция за това са многобройните примери и историята на икономическото развитие в продължение на последните столетия. Само трябва да се отстрани от пътя това, което пречи да се движим непрестанно напред. Не е ли вярно, че такава картина внушава оптимизъм и не може да не поражда надежда за по-добро бъдеще, даже ако реалността е невзрачна? Рано или късно ще се появи някой, готов да реши проблемите, а икономистите нека измислят убедителни основания какво трябва да прави този някой. Ако икономиката действително е обречена на растеж, такъв подход към реалността е напълно правомерен. А какво се случва, ако не е? В основата на икономическия растеж от последните две столетия лежи уникалното стечение на обстоятелства от най-различен характер в световната икономическа система и в нейните отделни части. В резултат икономиката на Запада получава мощен импулс, който е поддържан от редица други благоприятни съпътстващи обстоятелства. В отделни периоди е могло да се изгради впечатление, че растежът е станал самоподдържащ се. Обаче в действителност това не е така. Действието на първоначалния импулс рано или късно трябваше да загуби силата си. Ето, че вече за дълъг период от време, видимостта за икономически растеж се поддържа от мощни преразпределителни процеси вътре в икономическата система, чиято действеност също се оказа изчерпана, а последствията твърде опасни. Главният извод от тази книга се заключава в това, че сама по себе си икономическата система не притежава свойството постоянно да расте и да се развива. Ако външните обстоятелства се подреждат подходящо, икономиката непременно ще се възползва от това. Скоби, такава способност тя притежава. И ще наблюдаваме икономически растеж. Ако външните условия са много благоприятни, икономиката ще демонстрира дълъг период на достатъчно бърз растеж, както се случва в епохата на промишлената революция и по-късно. Проблемът се заключава в това, че ние можем само постфактум да определим какви именно външни обстоятелства, в каква степен и в каква комбинация са осигурили икономическия растеж. И още повече, не можем да възпроизведем цялата необходима съвкупност от условия. Навярно някои неща можем да направим. Става дума за определени елементи от общественото устройство, което е и централна тема на теорията за модернизацията. Нещо може да даде научно-техническата политика, особено ако знаехме какво трябва да търсим. Но природните условия, особеностите в хода на демографските процеси, миграцията и разселението, характерът на разпределение на световните пари. В историята всички тези фактори са били много по-значими от фактора политическо устройство и влияние на конкретните политически решения. Скоби, ако си спомним за ролята на протекционизма. Но всички те лежат извън предела на нашите възможности да бъдат изменени по волята ни. И какво следва от това? Да се примирим, че икономическият растеж не е възможен повече. Означава ли това, че трябва да се движим назад към феодализма, такова устройство на обществото, при което единствената дейност, гарантираща успех, е завладяването на източника на дохода, намира се в чужда собственост и съответно съдействие в защита на тези източници? Днес мнозина прогнозират връщане към феодализма. За това не са необходими големи интелектуални усилия. Някои дори са доволни от подобна перспектива. Те смятат, че такъв сценарий на събитията ще бъде изгоден за тях или за значима от тяхна гледна точка група от хора. Скоби, например, за нацията. Други изграждат оптимистични планове. Видите ли, процесът на феодализация няма да отиде далече, а след това икономиката ще вземе своето и отново ще започне да расте по някаква причина. Защото не може да не расте. Всъщност отлично може, както и да пада и да се разрушава. На тези, които бяха свидетели на разпада на СССР, това е добре известно. Нищо хубаво не трябва да се очаква от връщането назад в феодалното минало. Няма нищо добро в тази идея. По-точно в това все пак има едно достоинство и заради обективността трябва да го посочим. Тази идея е проста.
И това нейно свойство най-добре подхожда на общество, което за дълъг период е било ориентирано към задълбочаване разделението на труда, т.е. към постоянно упростяване. Тук има цяло кълбо от парадокси, принуждаващи ни да си спомним не много модната сега дума, в кавички диалектика. Упростяването на дейността в резултат от разделението на труда прави хората възприемчиви към простите идеи, най-елементарната сред които е отрицанието на разделението на труда. При това самата идея за разделение на труда е сложна. Ако беше проста, нямаше да се налага да бъде преоткривана и да се доработва след 100-годишно забвение. Опростяването е следствие от прилагането на идеята за разделение на труда, но това свойство не се отнася до самата идея. На това място настъпва историческото разклонение, което ме притеснява. Днес поддържането на икономиката и осигуряването на нейния растеж са възможни само в случай, че системите за разделение на труда се управляват съзнателно. Не само като бъдат поддържани, но и постоянно модернизирани, развивани. И тук се връщаме към въпроса кой и защо ще прави това? Кой и защо въобще ще започне да освоява сложната идея за разделението на труда с цел организация на управлението чрез него, когато в света съществуват множество привлекателни и на пръв поглед прости идеи? Само не ми говорете за някаква там абстрактна държава и не възлагайте на нея определени надежди. Бюрокрацията винаги е предпочитала простите решения. А и в условията на избор между движението напред и връщането назад към феодализма, държавата, чието форми на организация са се формирали в феодално-абсолютистката епоха и от тогава не са претърпели съществени изменения, явно ще предпочете връщането към своите извори. Аз разбирам кой и защо ще бъде заинтересован от това съвременното общество да започне да се движи назад. Този процес, във всеки случай в съзнанието, вече върви и е набрал достатъчно силна инерция. Единственото, което сдържа паническото бягство в миналото, далеч от, в кавички, ужасите на разделението на труда, отварят се скоби, защо ли едновременно с това се смята, че благата, създадени в условията на разделение на труда, ще се съхранят и ще се възпроизвеждат? Затварят се скобите. Е съхраняването на остатъците от вяра, че по някакъв вълшебен начин икономиката ще започне да расте отново. Но с времето тази вяра ще се подлага все повече на съмнение и нейният защитен ефект ще се понижава. За сега обаче аз не разбирам кой и защо би могъл реално да противостои на тази тенденция и да поеме отговорността за организацията на движението на икономиката и обществото напред. Възможно е това да е поради ограничеността на моя кръгозор като икономист. Разделението на труда оказва своето влияние. Може би такива хора и институти съществуват. Тези, които на въпроса, в кавички, кой ще го прави, могат да отговорят, кавички, ние. И именно за тях е написана тази книга.